Заповядайте, другаре капитан. Мими. Да, Колю. Мими. Мими, загасихме. Имаме цех за ковано желязо, за дребни пластмасови сувенири с преса и за пирография на дървени изделия. Нямаше къде, ги настаних в моята къща. Похвално. А сега да видим моделите на продукцията. Куклички. Куклички. А това какво е? Марсианка. Прилича на змия. Много се харчи, казва мамо. Не казва. Не каза. Куче касичка. Къща касичка. Зае касичка. Куче. Куче касичка. Старомодно. Имаме модерни. Зарче касичка и шлем касичка. Икономията е майка на мизерията. Те е верно. Това куче защо е зелено? Той е крокодилче. Защо не пише? Заяжда от влагата. Аха. Лошо, другарю. Седларов. Лошо, Седларов, лошо. Кой е дизайнерът на предприятието? Какво? Кой прави моделите? Ами аз. А тези Мими. Западно влияние. Секунд, другар капитан. Опадък. Дайте ми документите. Цени, производство, пласмент, заплати, месечни отчети и така нататък. Мирише ми на командировка в Централния Софийски затвор. От мен един съвет. 1216, втори етаж, южното крило, при бай Ставри. Познавам го лично. Човекът е строг, но справедлив. Много обичам етапите. Вие сте още млад. Ще излезете запазен. Другаро капитан, моля ви, на мен ще ми стане лошо. Първата година е трудно. После се свиква. Мими, носи я ти. Защо бе, Колю? Мими. Лед няма ли? Че как? Лед. Ами, да ти казвам, какви са лед. Леда. Влезте, Седларов. Излезте вътре. Чакайте, не ти пречиш. До сега изчислявам нерегистрираната печалба. 5-цифрено число. Както виждате, само за последните 3 месеца. От колко години е предприятието? От 5. А някои колеги твърдят, че при социализма милионерите са вече на изчезване. Жена храня, другари капитан. Малко детенце. Момиченце. Да ти е живо и здраво. Имам само една къща. Цяла прогимназия е на 3 етажа. Нарочно не измазваш. 2 леки коли видях. Едната е стара. Лошо. Лошо, Седларов. Лошо. Какъв пример даваш на момиченцето си? Тя е кандидат студентка 3-та година. При вашите финансови възможности... Витис, невъзможно, пише пие си. Няма невъзможно. Както казваше моят приятел Франк Лойд Райт.